Подготовката за правене на отводка започва с подготовка на кошера. В случая аз съм подготвил един топ бар кошер. Кошерът е нов от I Have a Bee с преградна дъска. Тук съм отделил новото жилище на пчелите. Ето това представлява. Нататък кошерът е празен към момента. Приготвил съм празни топ барове. Това е вода, с която пръскам пчелите, за да не излитат от питите. Захарен сироп и хранилка. И сега предстои да изберем от кой топ бар кошер ще извадим няколко пити с пчели. При правенето на отводка естествено се отслабва семейството, от което се взимат пчели и пило. Затова е добре да се подберат силни семейства. Също така силното семейство има качествена майка, което значи, че генетичният материал ще бъде по-добър. Отпушваме леко пчелите. Отводката, която ще правим е сборна, така че от тук ще взема една или две пити. Красота. Прясна пита, пълна с крайната пита, в която пчелите отглеждат търтевото пило. Следва пита с нормално пило и пчели. Ето тази пита ще прехвърля в новия кошер с люпещо се пило. Важно е да се следи майката да не е върху питата при прехвърляне. Слагаме питата с пилото, след като сме се уверили, че майката не е върху нея, в новия кошер. Ето тук има и прясно снесени яйца, от които пчелите могат да си направят маточници. Слагаме втора пита от същия кошер, отново с запечатано пило и малко прясно, смесени яйца. След като се уверяваме, че майката не е върху питата, я слагаме в кошер.
Взехме 2 пити от този кошер, сега ще сложа топ барове, на които пчелите да продължат да изграждат пити, почечни пити. Слагам рамка с монтирани топлинни сензори. Хубаво е поставянето на новите топ барове да става през един, в смисъл един изграден, един нов и така да се редуват. А ето това е почти напълно изградена сензорна рамка. До нея слагам още една за изграждане. След сензорната рамка разполагаме една изградена. Ето какво представлява. С запечатано пило. И след това още една празна рамка. Обикновена в случая, защото не разполагам с сензорни в момента. И затваряме това семейство с преградна дъска. В тази отводка съм сложил пчели и пило от 3 различни кошера. Нарочно ги наблюдавам дали има някаква борба между тях, но не забелязвам да има някакъв проблем. Всяко семейство си седи върху неговата пита от вече 20 на минути някъде, така че не мисля, че ще има проблеми и по-натам. Последното, което остана да направим, е да дадем малко захарно-меден сироп на новосъздадената отводка. Ето в тази хранилка. Монтира се последният начин. Това е едно голямо предимство на топ бара, че може да бъде използван за помощна масичка. Сиропа представлява 1:1 вода и захар и няколко лъжици истински тукшен мед. Този начин на хранене има някои свои недостатъци, главно от гледна точка на удобството, но тъй като аз въобще не препоръчвам храненето и то става само в изключително екстремни моменти или моменти като този, когато създаваме ново семейство, тогава използвам тези компактни хранилки. Пчелите върху тези пити са вътрешно кошерни пчели и края на работния ден на пчелина.